Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с новините в 12. Аз съм Петя Козева. Така демонтирахме тоталитарната система, че тя се срути и затрупа всичко по троините си. С мръсната вода изхвърлихме и бебето. Това заяви в декларация от името на парламентарната група на Обединени патриоти председателят на партия Атака Волен Сидеров по повод 28-та годишнина от падането на комунистическия режим у нас. Сидеров настоя за обективен и спокоен анализ на прехода. Дами и господа министри, дами и господа народни представители, няма как да не отбележам ден с историческата дата 10 ноември. Всяка година на тази дата аз чета най-различни коментари, обикновено написани от хора, които нито са преживели събитията, нито знаят точно какво е станало, но пишат смело. Обикновено на тази дата се прави равносметка какво сме постигнали. 27 години преход. Тъй като аз съм преживял някои от тези събития, ще кажа първо няколко думи в личен план. Как посрещнах 10 ноември? Работих в Националния музей на българската литература и още на обяд научих, че Тодор Живков е подал оставка от една колежка от неформалните сдружения, която работеше в пресата. Отидох в моето учреждение и казах на партийната секретарка: честито, имате нов генерален секретар. Аз, обикновения редови гражданин, не партиец, съобщих на партийната си секретарка, че има нов генерален секретар. Но вече бях написал статията «Правова държава ли е България», която беше излъчена през лятото на 89-та по Свободна Европа. Защото, представете си, в тогавашната конституция открих, че няма текст, по който се освобождава държавния глава. През 71-та година бяха направили конституция и въведоха фигурата държавен глава. Обаче Конституцията не може да бъде достъпна за всеки както сега. Тя беше така скрито произведение, апокрифно. Когато я намерих и прочетох, че не може да се освободи държавния глава, бях толкова впечатлен, че написах тази статия. И по-късно покойният президент Желев каза: браво, прочетох, чух я по Свободна Европа, много ми хареса и продължавай така. Продължавах така и на през януари 90-та година направихме кръгла маса, вестник кръгла маса, и започна и самата кръгла маса. България вече беше се родила опозиция, казваше се СДС, Съюз на демократичните сили. Още един спомен ще ви разкажа, защото той е знаков. През личното, през частното правим пътека към общото. На 18 ноември, когато беше огромния голям митинг, който всяка година във вестниците се появяват снимки с Радой Ралин, Анджел Вагенщайн и други на стълбите пред Свети Александър Невски. На няколко дни преди този митинг аз и някои мои колеги от неформални сдружения, литературни кръгове, Дружество за права на човека и така нататък се събрахме, къде бяхме поканени в апартамента на Анджел Вагенщайн. Това е на ъгъла Московска и Раковска. От него се вижда, от балкона се вижда целият площад. Там на балкона на господин Вагенщайн аз видях наредени плакатите, които на следващия ден или на последващия щяха да бъдат издигани на площада. От този спомен вие може да си направите извода кой е манипулирал, дирижирал и режисирал всичко това, което се наричаше после народно вълнение или така емоцията на народните, на митингите по това време в София. На кръглата маса си спомняме, че вождовете на СДС тогава, Петко Симеонов и Желю Желев, се похвалиха, че са отбили, така се изразиха, отбихме исканията на комунистите да говорим по икономически теми. Представете ли си какъв наивизъм или какво съглашателство, може би комбинация от двете. Отбихме икономическите теми. Тоест, ще говорим за петолъчките, още ги сваляме петолъчките, ще говорим за деполитизация, ще говорим за демонтаж на тоталитарната система. Такъв беше израза. Наскоро тия дни чух тук от колеги от една парламентарна група, че искат да правят демонтаж на правителството и на националистите. Внимавайте, колеги, защото при демонтажа може да рухне цялата конструкция и да ни затрупа. Така стана с демонтажа на тоталитарната система. Така я демонтирахме, че тя се срути и затрупа всички, и заедно с мръсната вода изхвалихме бебето. Имаше добри неща при социализма, имаше добре работещи здравна система, ето сега ще говорим за нея, имаше образователна система и други социални придобивки. Нямаше свобода на словото, нямаше редица други
също така положителни неща, които сега ги има, политически плурализъм и прочие. Както и, разбира се, свободата да се пътува зад граница. Но сега тези свободи са свързани с финансовите възможности на народа. Повечето хора нямат просто финансова възможност да използват свободата си да пътува зад граница. Така че пълно щастие няма. Въпросът е, че ние трябваше да направим анализа на това, което се случи през тези 27 години. Все още го чакам този анализ. Той още не се е появил. Спокоен, обективен, умерен и истински анализ на това, което стана. Грешките, които направихме през този преход, защото в този преход ни беше внушено отвън, че трябва всичко да се приватизира и държавата е лош стопанен. Тези думи ги чувахме непрекъснато. Е, сега правим, в това управление правим така да се види, че държавата може да бъде и добър стопанен. Само, че няма как 6 месеца управление на Патриоти и ГЕРБ да заместят, да изтрият грешките на 27 години преход. Еми 28 да са, няма значение. Всеки случай е много време. Много време, през което не само грешки, но и умишлено водене на България към разруха и ощетяване го имаше. Най-вече под натиск отвън и с помощта отвътре. Крепостите, както знаете, винаги стават с предаване отвътре. Но натиска беше външен. И на 10 ноември властта у нас беше сменена под натиска на чужди посланици. И сега в момента чужди посланици ни казват какво да правим. Карат ни се от телевизионния екран, размахват пръст или идват тук да ни кажат кой енергиен проект да правим или да не правим. Така че една от първите грешки на прехода, която може би трябва да поправим, е да не слушаме толкова много чужди посланици. Е, нашата роля в кабинета е точно такава на патриотите. Да влияем в тази посока. Не успяхме да вземем толкова голямо мнозинство, че да го наложим изведнъж, но влияем в тази посока. Аз мисля, че имаме положително влияние в това отношение. Да бъдем по-самостоятелни в нашето мислене, тъй като България си пати винаги от влияние отвън. Наскоро пак обсъждахме изказване на чуждо външно министерство, предизвика възмущение. Бих искал всяко едно изказване, което засяга българско национално достоинство, да предизвика такава реакция. Тогава ще бъдем наистина държава за уважение. През тези 27 години беше наложен преход, в който ни казаха, че трябва да приватизираме всичко, без оглед на цената. И ето сега стигаме, сега 27 години, стигаме до решението, преди броени дни политическия съвет на управляващата коалиция взе решение да направи екип от специалисти и юристи, които да изработят специален закон или поправки в законите до сега, които да дадат възможност да се направи ревизия на приватизацията. Защото без тази ревизия ние няма как да направим извода, че сме сгрешили. А тази ревизия ще покаже това. Няма как. Не може друго яче, тъй като не сме забравили как националната авиокомпания Балкан беше продадена на цената на един джип, 150 000 долара. Писал съм десетки статии, занимавал съм с темата и не само аз, и други хора до ден днешен си спомнят тази най-хрестоматийна илюстрация на грабителска приватизация. Има и други много големи примери, има и големи металургични комбинати за 1 лев продадени и други, и други, и други. Всичко това се натрупа в съзнанието на българите като престъпление, за което няма наказание. Сега управляващата коалиция ГЕРБ и Обединени патриоти стига до извода, че трябва да има санкции за тази приватизация. Тогава ще се види откъде тръгва корупцията, как се е разиграва и как се е използвала през годините, от кого се е използвала. Дали от партии, които съществуват от 2005-2007 година, много преди да започне приватизацията, или от партии, които съществуват доста преди това. Тук включвам и тази формация, която с 90-та година тръгна с такава надежда, Съюз на демократичните сили. За съжаление, от нея не остана нищо и тя не успя да намери своята идеологическа база, да стъпи на консерватизъм, патриотизъм, национално отговорна политика и да започне да води страната в тая посока. Не се получи и затова историята повика на сцената партии, които са патриотични или десноцентристки, които нямат участие в приватизацията, които сега се стараят да поправят тези грешки. Но пак ще повторя и ще обобщя с това. За 6 месеца или за дори 6 години няма как да се поправят грешките, направени и престъпленията, направени през 27 години. Затова нека да бъдем по-спокойни и обективни, когато оценяваме едно управление,
Нека и в днешните дебати, които сега ще започнем във връзка с новия министър, да бъдем наясно, че така спорта хулене, заради самото хулене, доведе до това днес да отчитаме, че този преход е неуспешен. Да се получим от тези грешки, защото следващите 27 години просто биологически няма да ни дадат възможност да бъдем отново на сцената и да ги повтаряме тези неща. Нека сега да поправим грешките, които извършихме ние, за да може поколенията сред нас, след нас, синовете и внуците ни, вече да са на по-чиста територия, да градят една по-добра България. Да живее България! Успех на българския парламент! Благодаря, уважаеми господин Сидеров! С 121 гласа за, 85 против и нито един въздържал се, депутатите в 44-то Народно събрание гласуваха назначаването на поста на новия здравен министър Кирил Ананиев. Това се случи след дебат между народните представители относно това каква е системата на здравеопазването и може ли Ананиев да излекува сектора. Заклевам се в името на Република България да спазвам Конституцията и законите на страната. Да спазвам Конституцията и законите на страната. И във всичките си действия. И във всичките си действия. Да се ръководя от интересите на народа. Да се ръководя от интересите на народа. Заклех се. Заклех се. Кирил Ананиев поема поста в Министерството на здравеопазването от професор Николай Петров. Той подаде оставка в края на месец октомври и министър-председателят Бойко Борисов я прие. Едни от първите ми мерки, които ще предприема след днешния избор, е да създам един консултативен съвет към министъра на здравеопазването, в който да влезат честни, достойни, професионално доказали се български лекари, не само лекари, икономисти, специалисти, с които да водиме дебат и да чертаеме нещата, които трябва да се случат и които българските граждани ги искат. На второ място ще се свържа с научния потенциал, който го има в българските висши учебни заведения. Там работят много български учени, които разработват проблемите на системата на здравеопазването. Защо не да не създам съвети на министрите на здравеопазването, които са управлявали до този момент, за да може и с тях да водиме този дебат. Една от първите ми срещи ще бъде с съсловните организации. Предстои ни подготовка и подписване на национален рамков договор. Много важни въпроси. Тоест, в рамките на краткото време, което днеска ние имахме, можехме да говорим повече в тази конструктивната посока, която аз си представях, че ще мине този разговор. Но независимо от всичко, благодаря на всички отново за позицията, положителна или отрицателна, нека тя да е положителна за развитието на българското здравоопазване. Благодаря. Благодаря ви, уважаеми господин министър. Под ръководството на премиера Бойко Борисов, съветът по сигурността към Министерския съвет разглежда проект на актуализирана стратегия за националната сигурност. След обсъждането и тя ще бъде внесена за одобрение от Министерския съвет и приемане от Народното събрание. Разработването на актуализираната стратегия е в съответствие с управленската програма на правителството за периода 2017-2021 година и в отговор на становище от 30 май тази година на Консултативния съвет по национална сигурност към президента на Република България. Продължава издирването на извършителите на вчерашния обир на банкомат в Сапарева баня. Полицията ги преследва по земя и въздух. Красимир Йорданов, Кирил Микев и Тодор Богданов са издирваните обирджи и съобщих от полицията. Припомняме, че банкомат бе взривен вчера около 3 часа в Сапарева баня. Тримата извършители са засечени от полицията, но успяват да пробият устроената им блокада и се скриват в гората край село Боснек. Въпреки мащабната полицейска акция, която продължава и до момента, нито един от тях не е открит. Сили на националната полиция, жандармерията, гранична полиция, специализираният отряд за борба с тероризма, хеликоптер, дронове и кучета така и не успяха да заловят бегълците. Успоредно с акцията бяха претърсени и адреси в Перник. Задържан бе един човек по подозрение, че е свързан с разбивачите на банкомата.
След 12-часова борба за оцеляване, 44-годишният мъж претърпял инцидент в ВМЗ Сопот почина. Лекарите се бориха до рано тази сутрин за живота му, но поради огромната степен на изгаряния, над 97% мъжът е издъхнал. Изгаранията са вследствие на инцидента, който се случи вчера в работната база на ВМЗ Сопот. При извършване на проверка на ново технологично оборудване за галванична обработка, служителят на фирмата изпълнител се подхлъзва и пада в една от ваните. Съоръжението е било пълно с киселина, която мигновено нанася смъртоносни рани. По възможно най-бързия начин е изведен от ваната, оказана му медицинска помощ и е извозен в болница. Състоянието му било шоково заради дълбоките изгаряния, съобщиха лекари от клиниката по изгаряния в Пловдив. Трудовата злополука е станала поради невнимание, твърди се в официалното съобщение. Пострадалият не е служител на вазовските машиностроителни заводи. По света сирийската армия превзе последния бастион на исламска държава в Сирия, съобщава агенция Франс Прес и руски медии. Град Абу Кемал в провинция Дейр ез-Зор се възприемаше като последното убежище на терористичната групировка след освобождението на Ал-Маядин. Командването на въоръжените сили на Сирия съобщи, че армията напълно е поела контрол на Абу Кемал, унищожавайки последния бастион на групировката. Сирийската армия и съюзните сили освободиха град Абу Кемал в провинция Дейр ез-Зор, последният бастион на терористичната организация Ислямска държава на изток, се казва в съобщение на армията. Сирийският център за наблюдение на човешките права потвърди, че джихадистите се изтеглят от града. Стратегическият град се намира до граница с Ирак. Падането на Абу Кемал означава, че останалите терористи се крият в малки градчета и села по границата с Ирак и в сирийската пустиня. Междувременно президентът на Египет Абдел Фатах Ал-Сиси заяви, цитиран от Associated Press, че разгромът на Даеш в Сирия и Ирак вероятно ще принуди екстремистите да потърсят убежище в Либия, където все още е хаос. Част от жилищен блок в Русия се срина. Има загинали и ранени. Разрушена е част от жилищен блок от първия до девети етаж в град Ижевск. Под развалините може да са останали хора. В момента се провежда спасителна операция. За сега се съобщава за 6 загинали и 4 ранени. По данни на Министерството на извънредните ситуации, в жилищата в разрушената част е възможно да е имало около 10-15 души. По предварителна информация, причината за случилото се е взрив на газ за бита. ТАСС цитира представител на газоснабдителната компания в района, който казва, че за сега не е факт, че това е газ. Според него взривът може да е станал между третия и четвъртия етаж. На първите два етажа са били нежилищни помещения. Според източник на службата за извънредни ситуации, под развалините има живи хора, но техният брой не е известен. Спешно за Ижевск са заминали група от 100 спасители с кучета и със специална апаратура. Върховният съд на Испания реши бившата председателка на каталунския парламент Кармен Форкадел да бъде пусната под гаранция от 150 000 евро. Форкадел ще бъде извън ареста, докато продължава разследването срещу нея за ролята и в обявяването на независимостта на областта, предаде Ройтерс, цитирайки мадридския вестник Ел Паис. Тя обаче ще остане в ареста, докато гаранцията не бъде платена. За 4 от задържаните заедно с Форкадел каталунски депутати, които сами се явиха в съда по изпратената им призовка, съдът определи гаранция от по 25 000 евро. А петият ще бъде освободен без гаранция, но при известни условия, съобщи неназован от Ройтерс съдебен източник. Говорителка на съда отказа да коментира решението. Прокурорът бе поискал арест за Форкадел и за 3 от депутатите и освобождаване на другите двама при определени условия. Форкадел и 5 регионални депутати дадоха в четвъртък показания пред Върховния съд във връзка с обвинения в противодържавна дейност, бунт и злоупотреба с държавни средства. Според съдебни източници, цитирани от Ройтерс, шефката на каталунския парламент е казала в показанията си, че декларацията за независимост от 27 октомври не е била законово обвързваща като документ. Престъпленията, по които са разследвани каталунските депутати, са наказуеми според испанските закони с до 30 години затвор. Правителството на Великобритания определи точно кога напуска Европейския съюз, съобщи BBC. Това ще стане чрез поправка в законопроекта за Брекзит, според нея. Разводът с Европейския съюз ще е факт точно в 23 часа по Гринвич на 29 март 2019.
По този начин премиерът Тереза Мей прави жест на привържениците на Брекзита, които се страхуват, че мудният ход на преговорите и надигащата се опозиция могат да наложат забавяне, отбелязва Ройтерс. В сряда в Брюксел започна шестият кръг от преговорите между Лондон и Европейския съюз. Той ще бъде кратък и се очаква да завърши днес, съобщи източник на Европейската комисия, цитиран от ТАСС. Американският президент Доналд Тръмп заяви, че Съединените щати няма да търпят хронични нарушения на търговията, от която и да е било страна, която пренебрегва правилата, за да получи предимство в областта на търговията. Това се случи по време на срещата на върха на Азиатско-Тихоокеанския форум за икономическо сътрудничество, който се провежда във Виетнам. Тръмп отново обвини Китай и много други страни, че се възползват от САЩ с техните нечестни търговски практики. Той обаче отново потвърди позицията си, че не обвинява тези страни, а предишните американски администрации, че не са успели да сторят нищо по проблема. Доналд Тръмп отбеляза, че Вашингтон иска да влезе в взаимноизгодни двустранни търговски отношения всички страни в Индо-Тихиокеанския регион, които са готови да се придържат към правилата на Световната търговска организация и че САЩ очакват от всички страни точно да следят правилата. Очакваме пазарите да бъдат отворени в еднаква степен и от двете страни и че частната индустрия, неправителствените плановици ще насочат инвестициите, настоя Тръмп, като добави: не може да постигнем отворени пазари, ако не гарантираме справедлив достъп до пазара. Американският президент посочи, че САЩ няма да влизат каквито и да е било големи споразумения, тъй като такива сделки ще им вържат ръцете. Художествена инсталация «Бронзовата къща» ще бъде поставена на площада Княз Александър I от януари до декември 2018 година. Това реши Столичният общински съвет на свое заседание вчера. Приятият от Столична община доклад предвижда новата забележителност на София да бъде временна от януари до декември 2018 година. Замисъл е да увенчае българското председателство на Съвета на Европа. Инициативата е съвместна с Австрия, която също ще бъде начело на Европа следващата година. Проектът е внесен като предложение от посланника на Австрия в България Роланд Хаузер и заместника му Томас Шьолц. Самият проект «Бронзовата къща» е на българския художник Пламен Деянов, който живее във Виена. Разходите по транспортиране и инсталиране на инсталацията ще бъдат поети от австрийската страна и тамошни спонсори, а Столичната община ще осигури само осветяването и охраната й. По предварителна информация, инсталацията ще струва между 250 000 и 300 000 евро. Конструкцията ще е висока 11 метра, а в проекта се изтъква, че инсталацията е най-голямата скулптура в света, която се състои само изцяло от 1000 ръчно отлети и обработени масивни бронзови елементи. Въпреки всичко, дебатите не минаха без взаимни обвинения и подхвърляния. Господин Станилов, гласувахте за поставянето на бронзовата къща на площад Батенберг. Защо това предложение породи толкова дебати в Столичния общински съвет? Ами защото другарите социалисти смятат мястото за сакрално, както беше казано в залата. Те продължават да си бленуват за мавзолея. Ако се върнем към мавзолея, аз действително смятам, че беше безпредметно да се взривява с бомби и така нататък. Можеше да бъде използвана сградата за други неща, но това са други въпроси. Смятам, че този проект, тази инсталация е добре направена стилистична, стилистичен образ на Хрелевата кула, както каза и самия автор. Паната са подвижни, могат да бъдат използвани за стилизиране на други знакови паметници от българската история, така че смятам, че добро мястото за такова нещо. Могат да се сменят, могат да се сменя визията, може да се използва като фон за най-различни обществени мероприятия и прояви. И не виждам защо има такава съпротива. В крайна сметка, даже в самите пана има, доколкото разбирам от колегите, в смисъл нашия колега Димитър Антов, който е каменар, който участва в изработката на такива обществени паметници, казва, че там има елементи от Търновската художествена школа, което е много добре. И смятам, че ме е хубава идеята като цяло. Не мисля, че би трябвало такава съпротива и такова нещо. Сега БСП си знаят защо протестират. Те по принцип си протестират също такива неща, просто защото не са предложени от тях. Но в крайна сметка чухте, нали, за предложението да се вкара това в един конфликт по наредбите на общината. В крайна сметка, когато не искаш да свършиш някаква работа и не искаш едно нещо да стане, се прави точно така. Това са елементарни хватки от
такъв административно-политически порядък, които така са, как да ви кажа, в основата на БСП политиката. Те ги умеят тези неща, в крайна сметка са 100 годишна партия и след 45 години вас много добре знаят как се правят работите. И затова, но аз лично смятам и затова подкрепихме проекта, че това е добра идея. Това беше най-важното до момента. Не пропускайте Държавата днес в 18 часа и на Жълтите павета в 18.30. Хубав ден!